Комисията за поемане на дългосрочен дълг от община Шумен днес проведе първото си заседание и даде старт на процедурата. Веднага щом влезе в сила решението на Общинския съвет, ще бъдат изпратени уведомителни писма до 24 финансови институции, които са лицензирани от БНБ и одобрени за работа с публични финанси в Министерство на финансите. Според решението на Общински съвет Шумен, община Шумен ще поеме дългосрочен инвестиционен заем в размер на 20 милиона лева. Членовете на комисията по дълга решиха още, веднага след влизане в сила на решението на местния парламент, да бъде публикувано съобщение на сайта на община Шумен. На бързи обороти, понеже не се иска да се случат нещата, за да имаме време, нали, и срока за офертите да изчакаме. Срокът за подаване на офертите е 10 дни, така най-вероятно предложенията на финансовите институции се очаква да бъдат разгледани в края на месец октомври.